В България най-важното не е как живееш, най-важното е каква кола караш. Може да живееш в боксониера в Люлин 10, с кухня в коридора и баня, в която ако се обърнеш по-рязко, удреш бойлера, но ако пред блока има нова С-класа, ти си успял човек. Приоритетите са ясни. В България колата не е транспорт, колата е биография. Колата е автобиография, визитка и диплома в едно. А ако слезеш от С-класа, значи си бизнесмен. Ако слезеш от нещо по-обикновено, значи още не си се оправил в живота. Няма значение как живееш, важно е как слизаш. Разбира се, че караш нов Мерцедес, ама на газ. Защото сме умни, слагаме бутилка отзад, сипваме за 10 лева и сме бизнес класа на минимален бюджет. Новата С-класа с газова уредба е върхът на българската инженерна мисъл. Немците нищо не разбират, те правят колите, ние ги оправяме. Сипваш газ за 10 лева, но паркираш като за 100 хиляди. Няма проблем, че стрелката не мърда. Важно е звездата да мърда погледите. Това е философия. Колата, разбира се, не е купена нова. Купена е от щатите. И ако може да е обявена там като тотал щета, още по-добре, защото излиза по-евтино. Те американците нищо не разбират от коли. Малко смачкана, малко ударена, малко удавена. Какво толкова? Чичо Гошо от кварталния гараж ще я изчука, ще я изпъне и ще стане по-хубава от нова. Даже по-здрава. В Германия тази кола е бракувана. В Америка е тотал щета. В България е топ изпълнение. С превъртян километраж, който показва 180 хиляди, а реално е минала толкова само на задна. Но това няма значение. Важното е да има много купчелък, голям екран и задължително панорама. Панорамата е много важна, защото през нея се вижда бъдещето, което още не можеш да си позволиш. Плащаш гражданската на 8 вноски, защото така излиза по-евтино. Плащаш каското до първата вноска, после ще го мислиш. Плащаш лизинга на автокъщата, защото в България има най-хубавото нещо на света – собствен лизинг без доказване на доходи. Даваш 30% първоначална, подписваш 2 листа и си готов. Не знаем откъде имаш парите, но знаем, че ще караш. И няма проблем, че нямаш пари да си оправиш зъб, който те боли от 2 месеца. Зъбът не се вижда. Колата се вижда. Приоритети. Болката минава, С-класата остава. Поне до първата лампичка. Когато колата се счупи, ремонтът вече не е ремонт, а финансов апокалипсис. Светва една лампа и започваш да смяташ кой бъбрек е по-малко нужен. В България лампичките на таблото не са предупреждение, те са препоръка. Караме така, докато не стане невъзможно. А после колата мистериозно се появява в сайтовете за обяви с заглавие спешно. Винаги спешно. Понякога добавят личен автомобил, реални километри, карана от жена, но всички знаем какво значи спешно. Значи, че ремонтът струва колкото боксониерата. Миеш си колата на левчето, защото тези автомивки не познават парите. Стоиш, търкаш, пускаш още едно левче и се чувстваш като собственик на автосалон. Колата блести, животът не чак толкова, но това няма значение. Важно е да си топ газар. Маслото се сменя веднъж на 5 години или когато колата започне да тропа твърде много. Ама и това не е проблем. Пускаш силна музика и тропането изчезва. В България шумът не се ремонтира, той се заглушава. Това важи и за колите, и за живота. А ако нямаш скъпа и лъскава кола, ти си идиот. Не си се оправил, не си хванал живота. Няма значение, че имаш спокойствие, здраве и пари в банката. Това не се вижда. Колата се вижда. И ако не блести, значи и ти не блестиш. В други държави хората купуват кола според нуждите си. В България я купуваме според нуждата да изглеждаме по-добре от съседа. Там колата е средство, тук е доказателство. Там мислят за бъдеще. Тук мислим дали ще ни гледат като хора, когато спрем пред кафето. И най-смешното е, че после се чудим защо сме бедни, защо нямаме спестявания и защо винаги нещо не ни стига. Ами защото живеем за фасадата, за снимката, за погледа, за уауто на непознати, които след 5 минути няма да помнят името ти, но ще помнят колата. В България може да си финансово зле, но автомобилно добре. И това е напълно достатъчно, защото тук не е важно как живееш. Важно е как изглеждаш, докато чакаш на светофара. А сега кажи ми в коментарите, по-важно ли е каква кола караш или как живееш? И ако познаваш някой с нова С-класа, газова уредба и зъб, който го боли от месеци, сподели видеото. Той ще се познае.